Ще ти кажа още една тъжна истина за дигиталния маркетинг, която много хора бъркат според мен, и това е, че уебсайта, как изглежда, изобщо не е важно. Защо го казвам? В момента правя 3 уебсайта. Някои от клиентите се фокусират какво точно, кой елемент, къде да е подреден, какъв цвят, каква широчина и така нататък. Но не взимат предвид първо, че хората влизат през мобилните телефони и там съдържанието се смъцафръца. Тази дума много я употребявам с моите деца, но разбирате какво имам предвид. Там се излиза съвсем неогледно, нали, текст, снимка, видео и така нататък, бутони, и се разваля цялата тази красота, която е гласите за компютри. И да, много хора си мислят, добре, ама поне на компютър да изглежда като хората. Наистина е по-приятно да е красив сайта, но по-важно е да е практичен, опростен, изчистен, да не е претрупан, да не е странно шарен. Обикновено е добре да има един цвят, освен бялото и черното, като акцент. Но всичко останало е някаква екстра, която не допринася за успеха на дигиталния бизнес. Горивото за дигиталния бизнес е присъствието в социалните мрежи. Това е защото хората ще влезат в сайта чак когато са ви харесали някъде или в социални мрежи, или на живо. И е просто като една визитка, но това не означава колко добър професионалист е. В сайта е хубаво да има. Трябва да има съдържание. Кои сте, какво предлагате, как да го получат, какво ще им даде и защо точно вас, кое ви различава от другите. Това има ли го в опростен и ясен вид, всичко останало трябва да се работи чрез дигиталните мрежи. Така че да, може да платите 1000 лева на професионалисти да ви направят страхотен, уникален сайт, но в случая това няма да е най-важното за вашия дигитален успех.